Знаете ли, че има много повече потенциални купувачи на вашия продукт от тези, които се свързват с вас? Има ли начин те да станат ваши клиенти? А възможно ли е това да стане? Да привлечем много нови клиенти за кратко време, като плащаме само процент от новите продажби. При това без да се налага да хвърляме пари за реклама, без разходи за нови служители и офиси. Да, възможно е. Да видим как. Чрез системата на афилиейт маркетинга, която стои в основата на космическия растеж на едни от най-големите електронни магазини в света. Как тази система може да работи за вашия успех? Съвременният потребител, преди да закупи определен продукт, все по-често търси и се доверява на информация от интернет. Преди да закупи вашият продукт или услуга, потребителят се стреми да вземе информирано решение, като провери и сравни информацията от няколко източника с коментари, разяснения и с лична гледна точка на други потребители и източници. Партньорите от нашата мрежа най-добре знаят как да достигнат до сърцето на потребителя и да представят истинските качества и предимства на продуктите или услугите, които предлагате. Чрез много наброй блогове, интернет страници, социални профили, коментари и други начини за онлайн присъствие. Афилиатите ни ще достигнат до потенциалните клиенти и ще ги насочват към вашия магазин. Системата на афилиейт маркетинга на NetSales.bg отчита и записва в реално време насочените потребители. Насоченият потребител посещава вашият интернет магазин с възможност да разгледа пълния асортимент и при желание от негова страна да закупи един или повече продукти. Само при действителна покупка от насочен клиент вие плащате предварително уточнена комисионна на мрежата на афилиейт маркетинг на NetSales.bg. Не отчитаме всички продажби и заплащаме комисионна на афилиатите. NetSales.bg. 15 минути, отделени за регистрация, могат да ви донесат много нови продажби. Обадете се сега!